Хората не искат кредит, искат решение. Най-често в Money Shop клиентите търсят решение на финансовия си казус. Те идват обикновено с някакъв възникнал проблем и искат от нас ние да им помогнем така, че те да се чувстват спокойни, да излезнат с решение, което ще им помогне дългосрочно. Това е нашата цел като магазин за пари. Клиентите са станали значително по-информирани, имат избор, защото на пазара има достатъчно финансови институции, в които могат да потърсят информация, и са станали доста по-предпазливи, защото може би са се опарали на различни места. Нашата цел в магазина за пари е всъщност ние да помогнем тези хора да ни се доверят с нашето отношение към тях. Нашата цел в Money Shop е да върнем доверието на хората и да се чувстват спокойни. Клиентите се връщат в Money Shop заради отношението. Опитваме се с тях да изградим приятелски взаимоотношения, така че те да могат да разчитат на нас. Когато и по което време им се наложи да знаят, че сме на тяхно разположение.